въпроси и отговори, карма. Имаме въпрос от Добринка Денчева. Здравейте, аз съм Никол. Бих искала да споделя моя проблем с така желаната от мен работа, която по някаква причина не мога да намеря. От 5 години съм в някакъв омагиосен кръг. Смятам, че, както всички ни, смятам, че проблемът не е в мен изцяло. Просто никой не ми дава шанс. За около година работи за мои приятели, чиято работа върших на 90% от сърце. Не ми е тежало изобщо, дори искам да попитам проблемът, който имам, от карма ли идва и има ли възможност да я променя дори на 50%. Много хубав въпрос. Всъщност това не е въпрос, това е страница пълна с въпроси. Благодаря на Добринка и моля всеки, когото го засяга, най-вече Доби, моля разпространете това до 5 души. Правилото за 5. Разпространи до 5 души. Най-добре твои познати, твои приятели на стената си. Така, изпрати на някого, когото го засяга лично на съобщение. Това е изключително важно. Не забравяйте, че закона за карма казва: давай помощта, от която ти се нуждаеш, на другите. Давай помощта, от която ти се нуждаеш, на другите. Едновременно. Окей? По едно и също време. Така че най-сигурният начин да промениш кармата си, Добринка, е тази помощ, която получаваш за теб моментално, да я направиш и помощ за другите. Това правим и ние с този курс. Окей? И така. Ясен Николов отговаря. Има ли възможност да промениш дори на 50%? Да, имаш възможност да промениш на 50%. Проверих току-що и повече дори. Проблема, който имам, от карма ли идва? Проблема, който имаме, винаги идва от много места. Естествено, че карма е не всеобясняващото, изключващо всички други. То е едно от нещата, които обяснява случващото се. Окей, това е един от пластовете. И всяко нещо може да бъде сведено до карма. Тоест причина и следствие. Причинно-следственост. Като, ако щеш, нивото на случване на света. Така че да, омагиосен кръг, разбира се, че си в омагиосен кръг, а в какъв друг кръг би могла да бъдеш? Не го казвам със злорадство, всички ние сме в омагиосен кръг, въпросът е кой ни е омагиосал? Най-важното е да не сме омагиосани от невежеството, от незнанието, и всъщност това целят и тези курсове. Намерете и базовото ниво, сила за семена, 7-те дни, информирайте си и съответно минете през тези въпроси и отговори, които минаха 60 до този момент. И така, от всички въпроси ще се опитам да отговарям относително бързо на всеки един. Смятам, че проблема не е в мен изцяло. Естествено, че не е в теб изцяло. Винаги е в много неща. Въпросът е, че единственото нещо, което е изцяло в твоите ръце, или поне така предпочитаме да казваме, е собственото ти отношение, реакция, собствените ти размишления по въпроса, поведението ти, особено най-вече в мисленето. И един от най-важните избори, които имаме да направим, е, че всеки проблем може да бъде намерен в корена си, в нашия ум. В нашия ум се корени всеки проблем. Да видим кой е проблема. И така, ще се опитам да раздробя изреченията ти на малки проблеми. Никой не ми дава шанс. И тези, които сте напреднали, моля, внимавайте. Никой не ми дава шанс. Причината никой да не ми дава шанс е: аз не давам шанс. Аз не давам шанс. Окей, има хора, които разчитат на мен. Аз не давам шанс. Другото, което е: реалността не ми дава шанс. Аз не давам шанс на реалността. Правите това за въртане. Никой не ми дава шанс. Завърти го, аз не давам шанс на никого. Тоест, ако искаш да промениш това, погледни има ли твое поведение, в което ти не даваш шанс някому, или дори има ли ситуация, при която ти си толкова погълната от собствените си мисли, идеи, убеждения, начини, че не даваш шанс на никой да проникне. Окей, това обикновено е случката. Надявам се, ме търпите. Преди малко си мислих пак за Майкъл Роуч, Геше Майкъл, който дава един прост отговор на един сложен въпрос. Аз правя обратното, прост въпрос, сложни отговори. Надявам се да сте търпими. И така, ако искаш да получиш шанс, моля, давай шанс. Погледни, примерно някой иска да те изпреварва.
дай му шанс да те изпревари. Някой иска, примерно, на опашката да си купи кафе пред тебе, или, примерно, иска просто да си плати за един цигари, пусни го да си купи един цигари преди теб. Или някой иска да си вземе думата там или заслугите пред теб. Дай му шанс с качествената усмивка и разбирането. Да, точно така. Те правят това и аз съзнателно ги допускам да го направят. Не като жертва, аз знам, че в това, че аз им давам шанс, защото те бързат или си мислят, че се прави, аз получавам своя шанс. И както аз смятам, че съм права, така и те смятат, че се прави. Когато те получават нещо и смятат, че се прави, дори с децата можеш да го пробваш. Особено важно е с родителите, знаете винаги. Окей, и така, в темата работих за мои приятели, така 90% от сърце, много ми харесват думите, които използваш. Те са изпълнени и с чувство за хумор и самоирония. Разбирам какво ми казваш. Супер, ако можеш намери начин да добавиш още 10%, вместо 90% от сърце да станат 100% от сърце. Не ми е тежало изобщо. Окей, супер. Това, че правиш неща от сърце, означава, че и за теб ще бъдат правени неща от сърце. Това е прекрасно. Радвай се на това, което имаш. Радвай се за всеки път, в който си имала добра работа. И така. Желаната от мен е работа, която не мога да намеря. И така, значи, причината аз да не получавам желаното от мен нещо е, че аз ставам причина някой около мен да не може да получи желаното от него нещо. В началото ни се струва, че това е абсурдно просто да има такива хора. Ние правим всичко за всички. Ако си отделим малко време, ще установим всъщност, че почти няма хора, които да не са лишени от нещо, и почти няма никой около нас, който не мисли, че ние лично сме причината той да няма нещо. Пари, възможности, бизнес. Някакви хора са убедени, че не могат да имат спокойствие заради теб. Казвам го само от собствен опит, но до когото се отнася, нали? И така, трябва много съзнателно, в пълно съзнание, с широка усмивка и най-вече с широко съзнание да си мислиш, че помагаш на хората, докато го правиш, да получават желаните от теб неща. Окей, това е много важно. И така, когато ти помагаш на другите да получават желаното от тях, ти ще получаваш желаното от теб. Не просто каквото и да било. Нали? Не примерно ти искаш да пиеш вода с лимон и лайм, а те ти сервират примерно оранжада. Не, не говорим ако ти искаш сладолет с трачатела да ти сипват пистачио. Точно това, което ти желаеш в момента, в който го желаеш, по начина, по който го желаеш. Нали, да ти сложат разтопения сладолет и лъжичката. Може би децата ти обожават да едат разтопен сладолет с лъжичка, но точно в този момент ти искаш съвсем нормален, идеалната температура, идеалната гъстота сладолет. В уника това е твоя сладолет, на твоя плаж, твоя бански, твоята прическа, твоя перчем, твоя бриз, твоите крака на твоя плаж, на любимия ти пясък. Окей, това е твоето желание. За да може това да ни се случва, ние трябва да се уверяваме, че другите получават това, което искат, по начина, по който го искат също. Да внимаваме в малките неща, за децата ни, когато помагаме на децата ни, да получат точно това, което искат. Детето, примерно, иска таратора на купчета, а не на ивички. Или детето, примерно, иска нарязан на дълго краставичката, а не я иска на кръгчета. Или някой иска филията му да е намазана с два пласта масло. Ние казваме, не, не, това не е окей с теб. Тоест, в малките неща, които другите искат, вместо да се опъваме и да си даваме нашия дизайн, да го направим по техен дизайн. Значи в момента, в който направиш дизайна, който другия иска, нищо, че това е много по-добър, ти ще получиш това, което ти искаш. Това е решението. Okay? От гледна точка на работата, много важно, давай работа на другите, т.е. за да получавам работа, трябва да давам работа. Нали? Намери начин да възлагаш малки задачки на другите. Ако не можеш да им плащаш, защото нямаш пари да им плащаш, направи малки задачки за другите, разбираш? Може да направиш малки задачи за дизайн, може би вече го правиш, може би да направиш примерно деца, две или три приятелски деца да правят картички, дай им да правят дизайн на картички. Покажи им, ето сега, това са нещата. Дайте да сложим тук, примерно, розички, дайте ангелчета, дайте, примерно, някакви дракончета. Не забравяй за техния дизайн. Може би те предпочитат дракончета пред ангелчета. И така, дай им шанс те да си направят техния дизайн, но им дай работа, и то работата, която им харесва. Окей? Ако децата в момента са на вълна Star Wars, направи им нещо за Star Wars. Ако са на вълна, вместо на седми епизод,
са на вълна бунтовниците, дай им бунтовниците. Ако харесват Финиас и Фърб, ако харесват хора с триъгълни глави, дай им точно да си лепят хората с триъгълните глави. Разбираш ли, много е важно щастието да е по техния дизайн, работата е по техния дизайн. Не им казвайте, режи тук, нали, така с тая ножичка. Детето иска да го реже на криво, иска да цапа, иска да драска, иска да не спазва контура. Остави го, кажи му, ето това е съвършеният дизайн. Не съм виждала по-красиво надраскано нещо. Не съм яла по-солена, развалена супа никога в живота си. Ти си очарователно дете, което прави толкова прекрасни и разочароващи нормалния възрастен супи. Разбираш ли, ето това е ситуацията. Така че мислете за това да казваш на другия, без да лъжеш, без да мажеш, без да го изкривяваш така, че да ти пасне. Ние правим компромиси с неща, с които не се налага да правим. Всъщност е толкова лесно. Виждаш ли? Не правим компромиси с неща, които е толкова лесно да направим. И двете неща могат да се съчетаят. Някой може да каже, да, ама това е въпрос на мъдрост. Лесно ти е на теб. Разбира се, че ми е лесно. И на вас ви е лесно. И на мен ми е трудно, и на вас ви е трудно. Окей? И така правилото за пет. Много съм щастлив да отговарям на този въпрос и за мен това е специален момент. Желая много-много късмет. Много ще се радвам и много ще бъда щастлив. В този материал стигне ни 700-750 души веднага. Окей? Хайде. Благодаря на всички и нека заедно да имаме добрата работа, работата, която желаем, да си помагаме да творим заедно такъв тип добри работи. Окей? Да правим такъв тип добра работа. Добра работа, която ни харесва на нас, която ни е във вкуса. Аз мисля, че всеки от нас го може. Като не може друг да ти даде желаната работа, ми дай си я сама. Ето ти добра карма, както всички вас. Дай си сам любовта, от която се нуждаеш. Дай си сам реда и хармонията, които цениш. Оттам се почва, в крайна сметка. Ти, ако не дадеш това на себе си, от което имаш нужда, кой друг ще ти го даде? Вау! Просто, нали? Хайде, заедно 100%. Ще успеем. Всъщност вече успяхме.